Здравейте, как сте? Надявам се сте добре. И надявам се да ви харесва този ефект на камерата, който има в момента, тези блещукащи светлинки. На мен ми харесва. Искам да поговоря малко за темата грешки в миналото. Това е една много сериозна тема, защото грешките в миналото са един много тежък товар. Могат да бъдат за всеки много тежък товар. Всеки човек има дадени грешки от миналото. И това наистина може да бъде доста мъчително. Може да създаде много големи проблеми на психиката, в това ти да живееш и да влачиш върху себе си буквално даден товар, да се обвиняваш, че нещо си направил или че не си го направил. Това могат да бъдат с ни много тежки обвинения. Аз знам какво е. Аз също се обвинявам за някои неща, че съм направила или не съм направила в дадени събития, в дадени моменти. Като тук най-вече в моя случай става въпрос за едни доста така далечни събития в моето минало. Да кажем някъде назад във времето 7-8, даже 10 години. Да, става въпрос за ни доста по-далечни събития в моето минало. Като в моя случай предимно става въпрос за така наречени връзки, любовни отношения. Откакто навърших 16 години в живота ми и се започвам с моя любовен живот, с любовните трепети, изживявания, връзки. И също така драми. В моя живот любовта винаги носи някаква драма. И винаги свързвам връзките и любовта с някаква драма предстояща, която ще се случи, която вероятно ще е неизбежно да се случи. И в моя случай това е един минус, защото на моят конкретен опит ми е донесъл това. И реално аз още предварително се настройвам, че вероятно пак ще се получи по този начин. Но работя по този въпрос, работя в тази насока и се надявам за в бъдеще, когато имам любовни отношения, те да ми донесат по-скоро щастие, а не проблеми и драма. Защото вече наистина нямам нужда от такава драма. И говоря за грешки. Тези така наречени грешки са базирани на решения, които ние сме взели в даден момент в нашия живот и в дадени моменти от миналото ни. Като тези решения са базирани на тогавашния опит, на тогавашните емоции и чувства, които сме имали, не на сегашните. Защото човек се променя непрекъснато. Ама непрекъснато за всеки един ден, поне при мен е така, аз чувствам някаква промяна в себе си. Всеки един ден се чувствам различно. И чувствам, че колкото повече живея и имам опит,
естествено толкова повече се променям всекидневно. Научавам нови неща, както за себе си, така и за живота, за хората и за всичко. Не е нужно да носим товар от миналото за решения, които сме взели в нашето минало. Защото той е минало. Каквото е било, било е. Не може да се промени, не може да се върне. Нищо не може да се направи, освен да извлечем поуката, да извлечем знания от даденото събитие и да продължим напред с тези знания и с наученото. А това никак не е малко. Никак не е малко. Да събереш опит, да събереш знания и да продължиш с надежда за по-добро, за по-добри решения, които ще взимаш в бъдещето си и в настоящето най-вече. Знам, че е трудно, знам, че не е лесно. При мен също се случва понякога да се връщам в миналото, да премислям едни дадени конкретни събития. Като пак искам да кажа, че става въпрос за едни събития, които са от преди години. Не за събития от преди 2-3 месеца, 4. Говоря за събития от преди минимум 7 години, че даже и повече. И това наистина е доста време. Имала съм доста време да ги мисля тези неща. И въпреки това, в сегашно време все още от време на време идват тези спомени, идват тези мисли, тези разсъждения. Дали тоест, какво е можело да се случи, ако не са се случили тези неща и обвиняваш себе си, че си взел точно тези решения, че си направил точно това нещо и не е трябвало да го правиш и така нататък. И аз знам колко е трудно да имаш този товар върху себе си. Да го носиш дълги години върху себе си, да те натоварва. Понякога лягаш и пак се сещаш за тези конкретни събития, за тези грешни решения. Аз знам какво е. Имала съм много безсънни нощи, в които лежа, въртя се и се сещам за тези неща и за тези грешни решения в живота ми. Те са там. Аз не мога да ги променя. Не мога да ги премахна от миналото. Нищо не може да се направи. Обаче това, което мога да направя, да взема урока си, опита и с него да продължа напред. Колкото и да е тежко, колкото и да е трудно. Това е, което може да се направи. Затова ти пожелавам и ти, ако имаш такива събития, за които се обвиняваш и които ти тъжат страшно много за дадени твои решения от миналото, спри да мислиш за тях. Или дори да мислиш за тях, кажи си: знам какво направих, знам, че беше грешка, осъзнавам го, прощавам си, взех си урока, благодаря за този урок и продължавам напред с тези уроци.
Това мога да посъветвам всеки, който се измъчва от подобни мисли, от подобни спомени и се сам обвинява за дадени решения свои от миналото. Надявам се това кратичко видео да ти е харесало и ти пожелавам хубав ден или хубава вечер, в зависимост от това кога го виждаш. До скоро!